Госпожо Раева, броени часове остават преди важния старт европейското. Готови ли са момичетата и какви са очакванията ви? Ами, направихме много усилени тренировки, много добри тренировки. Момичетата тренираха много добре и ансамбъл, и индивидуално. Всички са здрави, в настроение са, така готови са. Надяваме се там да имат така добър ден за състезание, да са максимално концентрирани, максимално спокойни, уверени, защото наистина са много подготвени за това състезание и се надявам всичко да мине както трябва. Ансамбълът имаше доста проблеми, но вече така изглежда в една доста добра форма. Какво очаквате от тях и в отборното класиране, дали сте оптимист за добро представяне? Ами, ансамбъл не бих казала. Всеки и големите имат проблеми, контузии, болести. Това са неща, които съпътстват един спортист. Нищо фатално и страшно не се е случило. Те имат много сложни съчетания, които трябваше да изработят. Първоначално нямаха такава подготовка, сега вече са много добре, последната година вече. Надявам се да са спокойни. Те са спокойни, с настроение и да направят, да изиграят съчетанци както трябва, без грешки. Първоначално вас ви нямаше в списъка за европейското, но сега пътувате с отбора. Това е важно за момичетата. Ами да, имах разговор и Бранимира, и момичетата от индивидуалното пожелаха да пътувам. Да, нямаше да пътувам, защото наистина имах много лични ангажименти, много важни. Знаете, че аз не съм пропуснала нито едно важно състезание. Но след така, това искане нямаше как да не пътувам. Знам, че момичетата се чувстват много спокойни, когато съм с тях и трябва да пътувам с тях. Добре, благодаря. Успех! И аз ви благодаря.